Здравейте хора, това е новия епизод на Clash Royale. И преди малко направих една битка. Играех с 6-та арена. Ако бях победил, щях да съм на 6-та, ама аз загубих. И сега ще се опитаме да отидем на 6-та арена. Това че ще го отворя, защото само ма бави. Само за 2 джема. Нищо интересно. Сега и другия Silver Chest. Така. Това ми е най-новия дек. Другите епизоди съм ви показал този и този. Те май са едни, не са едни. Ама са дели ги, един запа го няма и да, това. Да започваме. Ма не стоя да кажа. Да, айде. Мата. Играем срещу 6 левел. О, мини пека. Така. Добре. О, не е добре всъщност. Нещо въздушно трябва да пусна. То бомбера мисля, че не можеше по въздух. Да. Я ще го оставя да набия демидж, аз пак ще му набия повече. Аз му взех почти колата. Ама няма нищо въздушно. Това е ужас. Един удар ли нямам точно аз? Тук е едно такова да сложа. Не хвърля. Добре, взехме му колата, това е добре. Айде сега да забавим пеката. О, май. Добре, бомбора да се замине. За сега е добре. За сега, да видим. О, наби той. Принца наби демидж. Така едно толкова. Не, ужас. Реп. Колата май замина. Колата замина. Нищо. Така. Един хок да пусна. Колко да ви пусна. Добре. Той почти колата му замина. Дайте. 1, 2. И първа победа, това е добре. Един Silver Chest, окей. И сега ще е на 6-та арена битката. И дано да победя.
Нищо. Окей. Не е. О, той почва с балона. Не, бре. Иде да. Не, бе. Той ще е добър. 8 левел. Добре. Уч. Добре. Бива за сега. Защото моята кула не е на много. Не. Реп. Този има грейвярда. Реп. Не ще му грейвярда. Не бе. Един уизър ще пусна. Ми окей. Сам да се го пусна. И колата му замина. Сега една валкира да ги махнете с нищица. Един хок. Не е добре. Изобщо. О, добре. Ай, ще го оставя да наби този. Не. Не, ужас, земя. Вземай. Ще вземе. Окей, няма взе. Взеля, бе. Добре, една валкира тук да... Една луч, бързо. Хок. Не е добре. Ще ме вземе май. Земя. Не, поне равенство. Бе. Аре, пич. Yes. Добре. Окей. Айде зареждай. Поне сме равни. Така нещо. Да донейтнат. Донейтнете, бе. Де сте в клана ми? БГ. Аз го направих. Мога такива. Така. Предложете в коментарите дек, с който да играя. Ето, разгледайте карти, които имам. Спрете го на пауза, ако искате даже. Екате.
И да... О, вече сме на 6-та арена. Този е 5 левел. Така... Този изобщо знае ли как се играе? Защото като гледам много не се апгрейдвал картите. Добре. Няма да ги... Ох, не е добре. Ай, ще му оставя тази кола, ще му взема неговата. Чакам да се махне това и ще продължа. Директно. Аз съм рип. Нямам какво да играя. Нямам какво да играя. Ох, пак лети нещо гадното. Един принц, един хок. Как бе? Добре. Към по-бързо, ужас. Поне да му взема колата. Не! Мъртъв. Не бе! Не натам е хук! Много тъп. Много си тъп. Много си тъп. Удари! Yes! Добре. Не е добре. Не е добре. Добре хора, това е всичко за този клип. И ако ви е харесало, ударете един лайк и ще се видим следващия път. Чао!